Добър ден, аз съм Петър Дренчев. Продължаваме с уловки в закрити позиции. И така да започнем играта. D4, D5, C4, D по C4. Пред дамски гамбит. E3 и сега ако запазим пешката B5, вместо кон F6, може да последва A4, на което е много слабо C6, поради А по Б5, С по Б5 и дама F3 и топа на А8 няма къде да ходи и ще останем без фигура. Да се върнем вместо хода D по C4, да изиграем E6, кон C3 и сега да изберем защита тараш C5, C по D5, C по D4, D по E6 и сега е много слабо D по C3 поради Е по F7 шах, цар E7, F взима на G8 кон и белите са спечелени. Правилно е офицер на взима на E6. Да се спреме на друга уловка. Вместо хода C5, кон F6, офицер G5 и сега офицер E7. E3, рокато, офицер на D3, B6. Този ход се определи до воиндийска защита. Офицер по F6, офицер по F6, C по D5 и сега е много слабо E по D5, тъй като след дама на H5 правим двоен удар на H7 и на D5 и ще останем без пешка. Вместо хода E по D5 е правилно офицер на B7 с сложна позиция. Да се върнем вместо офицер на E7 да изиграем хода кон Б на D7 и сега белите могат да попаднат в уловката C по D5, E по D5, кон по D5, кон по D5, офицер по D8 и тук има офицер на B4 шах и се налага да се прикрие с дамата, дама D2, офицер по D2, цар по D2, цар взима на D8 и черните остават с фигура в повече. Вместо C по D5, ако изиграем E3, C6, кон F3, дама A5, се получи вариант се получи кембридж-спринския вариант. И сега ако не изиграем невнимателния ход офицер D3, може да се получи кон E4, дама C2, кон по G5, кон по G5, D по C4, офицер по C4, дама по G5 и черните останаха с фигура в повече. Правилно е вместо офицер D3, например, да се изиграе хода топ на C1. Да се върнем на други уловки. Вместо първи ход D4 да започнем играта с хода C4. E5, кон C3, английско начало. Кон C6, кон F3, F5, D4, E4, офицер на G5, кон F6 и сега ако изиграем невнимателния ход D5 вместо кон D2, може да се получи следната позиция. F взима на F3, D взима на C6, F по G2 и сега ако изиграем и слабия ход C по D7 шах, следва неочаквания ход кон по D7 и имаме неприятния избор да избираме дали да останем без топ или без офицер. Черните са напълно спечелени. Друга уловка в английско начало, вместо хода кон на C6, да изиграем хода кон F6, кон F3, кон C6, G3, офицер B4, кон D5, кон по D5, C по D5 и сега е много слабо E4 поради D по C6, E по F3, дама на B3, дама E7, A3 и правим двоен удар върху офицера на B4 или върху пешката на B7 и ще станем напълно спечелени. Благодаря за вниманието.